Те критиките бяха в голяма степен основателни, тъй че предполагам, че след такъв момент само ЦСКА може по този начин се дигне. Имахте ли някакви разговори с треньора след предходните мачове? Не. Не някакви специално, иначе не всеки ден говорим. А съдията хванахте ли го? Че Светлио Петров каза, че се го предупредили, че няма да има ферплей. Смешна дуспа в третата минута. Какво е казал Светлио Петров? Че се го предупредили, че няма да има ферплей от този съдия и той го е доказал, като е отсъдил несъществуваща дуспа за вас в третата минута. Кой го е предупредил? Цитирам. И не каза, изпивай. Странно, аз днеска преди обяд го видях Светлио Петров, нищо такова не ми каза. Много странно. Да ми се обади да ми каже кой го е предупредил. Така му предайте на него. Това са несериозни работи. Хванали сме съдията. Къде да го хванем? Глупости. Остава ли Йорданеско? Това ли беше матч, за който се решава бъдещето на Едуард Йорданеско? Вие го бяхте изпратили. Ние не сме водили такива разговори с него. Вие го журналистите го бяхте изпратили. Йорданеско няма причина към момента, поради което си ходи. Обяснение за отпадането от Локомотив София е адекватно. Аз и на ваши колеги казах, не е за първи път ЦСКА да отпада. И от Симитли сме отпадали, от други по-слаби отбори. Случи се, да. Но надяваме се, че това беше катарзиса в отбора, който да го дигне. Това е благодаря. А според вас съдийството на ниво ли беше? Имаше доста големи критики от страна на Светлио Петров. Стига с това Светлио Петров, вие го изкарахте според, вече. Според вас съдийството на ниво ли беше? Според Светлио Петров не е било, според нас беше окей. Okay.